пореден ден на напрежение заради настоящия ремонт на столичния граф Игнатиев. Този път бе организиран протест на граждани в социалните мрежи, които се събраха пред столичната община, за да поискат оставките на заместник кмета Евгений Крусев и на столичния кмет Йорданка Фандъкова заради липсата на контрол на ремонтите в столицата през лятото и заради некачественото изпълнение. По-късно ескалацията на напрежението се пренесе и на самия граф Игнатиев, където пък се събраха общински съветници и депутати от ГЕРБ и БСП. Там те си размениха взаимни обвинения за качеството на ремонтите, преди и сега. Абе, кога бутнеш, бе? А ти кога бутнеш, а? Нека селяни! Отвори, бе! Какво? Къде сте? Граждани се събраха на протест пред столичната община, за да потърсят сметка от кмета Йорданка Фандъкова и заместника Евгений Крусев за некачествените според тях ремонти. Един от протестиращите опита да нахлуе в общината и беше арестуван от полицаите. Няколко от протестиращите пък седнаха пред полицейски бус в знак на съпричастност с задържането му. Ако ви харесва, на мен не ми харесва. А политически пристрастия има ли този протест? А в този конкретно аз нямам политически пристрастия, защото съм срещу корупцията, която е видна за всички вече в столична община. Сред протестиращите имаше лидери на политически партии и общински съветници от опозицията. Те обаче твърдяха, че не политизират гражданското недоволство. А на ремонта на улица Граф Игнатия се срещнаха общински съветници и депутати от ГЕРБ и БСП. Ние не искаме оставки на буфери, като господин Крусев или на бушони. Не искаме отговорност от първо лице. И очевидно, че в последната година от мандата, която остава на госпожа Фандъкова, ще се наложи да изпие горчивата чаша на плодовете от 10-годишното й управление. Затова и остава единственото нещо да се оттегли. Пореден път се прави политически парк. Политически парк. Това нещо ще бъде опорочено. Отново правите политически пиар и се опитвате да яхнете протести с политически цели. Ти ще останало. Коя година е направено това? Коя година е направено? Други години. Коя много година? И колко години издържа? Така ли искате да остане по този начин? Това е вашата визия за София. И това явно не искам. БСП. А това ли е вашата визия? И да, България не можете да правите ремонти, не може да ги контролирате. Видно е сега. Ние сме дошли да поздравим БСП за откриването на предизборната кампания, която е заедно с останалата част от левицата в лицето на ДСБ и на Да, България. Виждате, че те правят едно и също събитие днес. Едно и също събитие. Точно така, един и вие сте на едно и също. Вие работите отдавна заедно. Очакваме. Те си работят отдавна заедно. Битката с Отечествения фронт през есента на следващата година ще я спечелим, но до тогава предстои това. Фирмата изпълнител трябва да приключи с ремонта на граф Игнатиев до началото на месец март следващата година или за 300 дни, както е записано в договора. Всеки ден забавяне ще струва на изпълнителя по 240 000 лева.